Три или четири изгрева Сашо Леша за първи път тук и затвори това, което ще ви сподели. И след това ще получи наградата си от изгрева. И всички вас. А момента пристигна. Уловени мисли от преди половин месец. 21-и, 27-12. Точно подходящо за сегашния момент. Сняг се сипа от небето, зимата дойде и ето. Време да ни осени с надежда, чистота и добрини. Аз предлагам от сега Авторът. Празник да е всеки ден. Ден изпълнен с топлота и от Бог благословен. Благословен. То зависи и от нас, и от мен, и от вас. За да има радост по земята, да са с усмихнати лица децата. Празници са, пийте вино. Вяра дайте на света, че мирът е първо идва първо в нашите сърца. Да бъдем мирни. Вярвайте, но не и сляпо в какво внушават тъмни сили, дето хората разделят на такива накива. Всичкото е постижимо, мир да има по света. За ръце да се захванем и да бъдем всички брат за брата. Празници са, пийте вино и помнете какво е било. Свято нещо е обета, да бъдем всички сплотени в едно. Много голямото ми желание всички българи да бъдат заедно. За едно. Българи от всякъде в близо и далеч. Бъдете заедно, където и да сте. Това не е от вчера, не е от сега. Божествени стремеж да бъдем, като пръчки сплотени в една. Покрилени от дух свободен, усмихнати ръка за ръка. Носете един българския символ. Един от тях. И възвестете мира по света. И гордо челата вдигнете и хванате в образ свещен. Развявайки българско знаме, носете духовния план. И вярвайте, и дръжте се здраво. Сплотени от огън небесен. Водете и други народи. Българско хоро окриление. Българско. Желая ли подаръка? Разбира се. Значи, мащаба е за трима, да знаеш. Още едно път. Благодаря. Само ще си относя. Това е всичко с гайите. Празнувахме и ликувахме. И ние благодарим Саши. Може даже и Веди го има на тениска. Как го виде? Той е само той си. Много благодаря на всички. А той ли ги организира така гадите? Той ли ги гадите, да. Благодаря.